Филиалът на Русенския университет в Разград, единствен за Северна България, подготвя висши специалисти по химични технологии, биотехнологии и хранителни технологии. Разкрит през 1976 година като техникум за квалификация над средното образование, преобразуван по-късно в колеж, от 2007 година той е със статут на филиал на Русенския университет. В Разград се подготвят широкопрофилни инженери-бакалаври за биотехнологичната индустрия, за фирмите от химическата промишленост и хранителния бранш. Те се реализират като технолози, специалисти, ръководители на производствени сектори и ръководители на лаборатории и предприятия, произвеждащи антибиотици, в химическите и фармацевтични предприятия, в хранителната индустрия и в малките фирми. Филиалът разполага с високо квалифициран преподавателски екип със съвременна лабораторно-технологична база, библиотечно-информационна система и компютъризирани работни места за учебна и научна работа.